следващия 47-ми конгрес изпълнителното бюро на Столетницата взело това решение на двудневно заседание в Банкя. Социалистите обсъдили натрупалите се партийни въпроси без празничен телефон на празна маса, на която не слушал явно Коледа. Форумите на Столетницата са постоянно действащи и делегатите могат да се събират с всяко време и помнят От 24 часа избирам да ви предложа информация за модата на подаръците, а това са здравословните подаръци и ако още не сте направили своя избор, слушайте, защото лекари, физиолози и диетолози от университета в Сент Луис препоръчват да изберем здравословни подаръци за близките си за предстоящите празници. Силата на подобни подаръци е в тон с модерната тенденция да се живее екологично, без да вредим на тялото и в синхрон с природата. Спортно облекло, уреди за тренировки у дома са подходящ избор. Те ни помагат да изпитваме по-голямо удоволствие от грижата. Ce înseamnă semnal să le intre patru pereți? Малките чини са друго добро хрумване, защото с тях се яде по-малко. Semnal perfect. Ne întâlnim la alt film.